Бисмилlah, вассаляту вассалям аля Расулилlah. Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух. В един от лайфовете, когато коляхме курбаните тук, се запознахме с сираците отблизо. Запознахме се с, ние ги нарекахме Мека и Медина. Когато ги срещнахме преди, може би около година, тогава разбрахме за тяхната съдба, но тъй като са страшно много, не обърнахме достатъчно внимание. Мека и Медина остават кръга и сираци. Първо, умиране на тяхната майка, която при раждането. Тогава умира. На малко по-късен етап, когато правят около 6-7 месеца, умира и баща им по болест. Сега се грижи тяхната баба за тях. Пътуват от много далеч, може би около 20-30 км, докато стигнат до това място, всеки път да получат храна или парче месо. Искаме пак да ви помолим, дарителите на Оселям, който може и иска, може да се обърне към нас, след като види видеото, да ни пише и може да стане настойник за децата и да осигури месечна издръжка за Мека и Медина. Да имат какво да хранят, да се хранят, да посещават училище и да продължат техния живот в тази несправедлива и сурова дуня. Аллах да е доволен от всички вас, иншаллах.